Здравейте! В мен съм в колата и правя подарък на майка. Подаръците, които са ето тези, бата подаръка. Този подарък е най-хубавия. Този подарък са чаши за кафе, скандални. Този подарък е най-интересен. Това е подарък, това е крем. Който крем купих, махнах крема и купих червеи. И сложих червеи вътре. Разбира се, това ще подаря първо, а след това чашата за кафе. Много съм гаден. Но това е един от най-хубавите подаръци, които съм правил тази година. Защото не говоря за червеите, говоря за чашите и за хубав кован подарък. Ясно. Естествено ще направя реакшън на това нещо. Весели празници. Всъщност, вие ще го гледате това след Коледа, така че весело посрещане на новата година. Ако го кача преди новата година. Все тая, весело прекарване да има. Jingle bell, jingle bell rock, a jingle bell swing, and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Къде може да бъдат подаръците? По принцип. Хотел хат! Ето ги! О, браво, намери подаръци в Хотел хат. Това е за мене. И два са за тебе. Да, точно, хвани първо първия, той е най-важен. Това е твой подарък. Това е първият ти подарък. Ама трябва ли да го разобържаш? Не, много ясно. Благодаря за подаръка. Я сега да видим аз какво имам по тази уха. Дай да видим. Се отдъпна да може да хвана всичко. Ао, имам крем. Да, помериши го, много е хубав. Какво бе? Какво? Що му гледаш така? Е, отвори го. Вътре имам друго подаръче. Какво толкова? Не мога да това е най-хубавия подарък! Това е за 60-та картина! Махай ти го! 60-та картина! Това е филма, да може да се... Това да бъде подаръци! Не, не, не! Не го искам, не го искам, не го искам! Не го искам! Е, добре, айде, няма да бъде този твой подарък! Абе, задоволи ги 60-та наши, напълним с червей, бе! Абе, ужас бе, от една нома яд, много е днес от червей и от змии, бе! Ти нормален ли си, бе? Абе, ви нормални ли сте и двамата, бе? Как може да си толкова много акъл и двамата? Добре, де, хво, тогава отвори другия подарък. Няма да го отваря. Другия бокс на ръкъцата, това е вкуса. Друга да е със змия само. Глупости! Да няма чаще няколко пупи. А как можахте да се гъз... Ви можете ли сте толкова ненормални, бе? Еми... Да бяхте сложили нещо, аз очаках някакви ужаси да излятам, а пак куртове! Чакай, и може да им подадат с тебе между другото, което ни е потеба. Мах, не го сеха. Не куртовете! Чакай, е със всяко лошо идва е добро, затова е така. Обаче... Хаштаг Преслав Гинов.